Тържествена церемония се връчва и на свидетелствата за завършено основно образование се състоя в двора на профилираната природоматематическа гимназия Екзерхантин I в Видин. Събитието се проведе в присъствието на ръководството на учебното заведение, учители и родители. Много бързо и шарено минаха първите ни 3 години. С порасналите вече момичета и момчета учихме заедно, състезавахме се, пътувахме и приключенствахме, отбеляза в този тържествен и специален за седмокласниците ден техният класен ръководител Росен Ракаджиев. Тази година беше особено важна за нашия клас. Спечелихме една и две награди от състезания, от различни сфери на познанието и спорта. Но най-важната ни победа са резултатите на националното външно оценяване. Ние продължихме традицията на ПМГ Екзерхантин I да е с най-високи резултати в областта. На изпита по български език и литература нашите ученици постигнаха успех от 72,11 точки. При среден резултат за областта 45,91 и среден за страната 55,04 точки. По математика нашият резултат е 56,68 точки. При среден резултат за областта само 25,59 и среден за страната 35,29 точки. По английски език изпит, който е по желание, резултатът ни е 97 точки. Аплодисменти за най-добрите. 7-ми клас на математическа гимназия Видин. На добър час на възпитаниците пожела и директорът на учебното заведение Ивайло Милушев. Днес е един топъл летен ден, който ще остане паметен за тези деца, тъй като днес те ще получат своето свидетелство за основно образование. Но не това е най-важното, а най-важното, че това са най-добрите деца в област Видин с най-високи резултати, както каза и класния преди малко. Разбира се, това се дължи на усилията на съответните преподаватели. Аз също искам да благодаря на госпожа Милена Георгиева за високия резултат, на господин Стоянов, на усилията и труда на всичките тези деца, както и на подкрепата на родителите, тъй като без тази подкрепа резултатите нямаше да са тези, които са в момента. Последва и церемонията по връчване на свидетелствата за завършено основно образование на възпитаниците на Виденската природоматематическа гимназия. Нека започнем с нашата гордост. При нас заповяда Тея Дилова. Пълна отличничка. Тя е с най-висок резултат на националното външно оценяване за област Видин. Единствената ученичка с максималният брой от 100 точки на изпита по математика за областта. И с най-висок резултат за гимназията на изпита по български език и литература. Носител на златен медал по математика от Европейско кенгуру 2022, призовата тройка на Олимпиадата по БЕО за областта още от 5-ти клас, част е от волейболния отбор на математическата, с който те първо успехите и предстоят. Браво, Тея! Поздравления! За постигнатия висок резултат Тея Дилова бе удостоена с отличието първенец на област Видин от Регионалното управление на образованието. Моята награда, която е от Регионалното управление на образованието, е за най-добър резултат в област Видин на Тея. Поздравяваме! Пожелавам на всички вас, които стоите тук пред мен, да сбъднете мечтите си, да продължите там, където най-много мечтаете, аз предполагам къде, и ви пожелавам едно весело лято, починете добре, защото на есен уроците продължават. На добър час. С плакети бяха наградени всички ученици, постигнали най-високи резултати от националното външно оценяване, както и всички завършили с пълен отличен през 3-те години на обучение в гимназията. Сред тях са имената на Явор Петков, Иван Иванов, Михаела Василева,
Дарина Евтимова, Божидар Николов, Калян Владимиров, Мирослав Милчев, Кристина Петрова. Председателят на училищното настоятелство Лиляна Цанова връчи медали на изявени седмокласници за национални успехи в областта на спорта и издигане престижа на профилираната природно-математическа гимназия Екзархантин I. Своите свидетелства за завършено основно образование получиха общо 28 възпитаници на гимназията. Изключително ми е приятно да ви поздравя с завършване на основното си образование в нашето училище и да ви поздравя за високите резултати. Поздравявам вашите учители, госпожа Милена Георгиева и господин Емил Стоянов. Моля вашите аплодисменти. На вас, скъпи седмокласници, ви пожелавам да продължите вашето образование в нашето училище, да го изберете, защото той най-много ви приляга. Пожелавам ви да дързаете, да стъпвате смело и да летите на високо. От все сърце ви пожелавам на добър път. По време на церемонията бе връчена и една специална награда на един заслужил учител. Училищното настоятелство на математическа гимназия, град Видин, удостоява с почетен плакет господин Емил Стоянов за неговия дългогодишен високопрофесионален трудов път в областта на математиката, издигане на авторитета на нашето училище, и все още той пише задачи за международни състезания по математика. Емил Стоянов получи кристален почетен плакет, икона с лика на светите братя Кирил и Методий и ваучер за риболов. Много се радвам, че вие бяхте последния ми клас и се представихте блестящо за нашите възможности на НВО-то по математика. Пожелавам ви от сега нататък малко повече труд, упоритост и успехите сами ще дойдат. Бъдещите осмокласници спазиха традицията и си направиха обща снимка за спомен.